Здравейте! Експресионизмът в музиката е едно от най-важните течения в изкуството на 20 век. Заражда се в Австрия и в Германия, като преживява много възходи и спадове в развитието си. За появата в музиката е важно течението Синият конник. Кон. Това е. Музикалните планове включват различни средства, като додекафония, система от 12 тона. Обади се, моля се. Какво е това додекафония или каквото и да е? Това са 12 тона. Бъркам го. Повтарят се, докато не ги изредиш всички. И ако объркаш нещо на матурата, си чао-чао. А между другото, термина серия идва от тук, защото последователността му е наричана серия. Какво? Да. Смята се, че някои симфонии на Малер и опери на Штраус предвещават експресионизма в музиката. Естетиката изисква емоциите да са на показ до краен предел, да има напрежение и параноя. Здравейте! Шонберг е основоположник на додекафонията по принцип. Точно копнището точно той е автор на първото додекафонично произведение Сюита за пиано, опус номер 25. Интересно за него е, че той всъщност въвежда атоналната музика. Пример за това е произведението Щастливата ръка. Музикалните планове включват различни средства, като додекафония, система от 12 тона. Чакай! Не бе, що го прекъсна? Просто! Музикалните планове включват различни средства. Смята се, че някои симфонии на Малер и опери на Штраус. Йована. Така. Искам да започнеш от тук. Хвани се леко за дървото и тръгни. Да се фана за дърво! Здравейте! Майка! Чихова! Изисква емоциите да са на край предел. Какво? Естетиката изисква емоциите да са на показ до краен предел. Кажи го това един път. Естетиката изисква емоциите да са на показ до краен предел. Да има напрежение и параноя. До тук. Да има напрежение и параноя. Пак. Естетиката изисква емоциите да са на показ до краен предел, да има напрежение и това параноя. Так, 3 и... Естетиката изисква емоциите да са на показ до краен предел, да има напрежение. По-бавно, по-много бързо. Екшън. Не, също. Малко ще напико и говорим те глупости. Майка!